И здравейте всички, аз съм Рингскъл. Днес играем The Impossible Quiz. Аре да почваме. Чайте само да намаля малко звука, защото може да е доста силен. Тъй. О, шит, още ще го намаля. Знам, че микрофона ми е тихчак. Така. Тъй, how many holes in a pole? 4. Can I match a box? Yes, no, but I think. Мисля, че това. Играл съм играта преди. Answer this question backwards. Okay. Click the answer. Put the mouse here. Аз нарочно и така съм го оставил, защото знаех, че... Значи ето така трябва да минете с мишката отдолу и да дойдете тук. Onion. Какво? What the fuck? The answer is really big. An elephant? No chance. Do not want. Къде бе? Yes. What was the answer of question 2? Сега. Беше и той. Какво? Това. Fuck. Choose food. Не. Какво? What follows December 2nd? Мисля, че е едно от тези двете. Fuck. 4, 3, да... Какво? Fuck. Назад аз. Какво е? Ще стопирам. Така. Значи, пробвахме това. Пробвахме това. Click the smallest. Ето го. What sounds does the bell make? Това е трудно. What can you put in a bucket to make it lighter? Torch. Okay. What is the seventh letter of the alphabet? A, B, C, D, E, F, G. Какво? Това просто не е честно, хора. Сега ако говоря по-тихичко. Click the answer, put here, but don't touch the blue. Shows an elephant. Аре бе. Не мога го цъкна. Това... Кое беше бе? Кой беше в танк? Торч. Хорс. И. H. 24 минус 7. 17. Стоп! Хамър тайм! Извинете, ще стопирам да видя какво е и просто. Така. Пак трябва да стопирам виж. Така, тук съм. Сега пак го забравих. Значи синьо-оранжево да излезе. Синьо-оранжево. Хъп. Жълто. Go. Deal or no deal? Аз какво дадох? No seal, no deal. Oh fuck you seal.
Очи карифале. И това. The choice is yours. One skip, one left. One skip. Save changes to... Какво ти бе? Какво бе? Скипвам бе. Sorry, no skipping. Клик, какво? How do you kill a werewolf? Show polish grab. Sleeping. Ай, сяде. Кое ще да е? Вай, това е много сложно. Black pudding. Fuck you. Така. Yes, no, cancel или brand. Brand. Така. Shoe polish. What do you say? Which of these place names doesn't exist? What? I hope you've been paying attention to the question of the numbers. I want to go to this. What is this? Какой ти бе? Скипам го. What flavor is cardboard? Естествено, че това. Now don't touch the green. Тригов. What are... How many letters? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чай, това ще е подробващ въпрос. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Умирам. Така. Мога ли просто да направи така? Ох, мале. Така. След че той. Колко са сега? 10, 8. Значи са 7 от как бе? Как бе? Но просто да го нея. Мале, че съм тъп. Click the smallest. Tank, torch. Horse. Age. Той. Stop hammer time. Ха-ха. Вой. Трябва да го скипна сил. Тъй. One skip. Брам. Той в. Show polish. Той. Go to 28. Това не мога да го разбера. Беше той? Добре хора, омръзна ми. Ай, чао. Беше той? Добре хора, омръзна ми. Ай, чао.